Започва темата на Нова. Тази седмица с Даниела Пехливанова. Работата им често остава зад стените на отделенията по съдебна медицина. Работят в морги, понякога напомнящи филм на ужасите. В най-голямата, тази в Александровска болница, има натрупани над 100 тела, които препълват хладилните камери. Покойници стоят там с години, тъй като заради различни бюрократични спънки не могат да бъдат погребани. Проблемът е повдиган нееднократно отново през годините, но още не е решен. Да си съдебен лекар, пък се оказва диагноза до живот. Казват, че не са по-различни. Но трябва и сила и кураж, за да се срещаш всеки ден със смъртта. Ето ги папките. Това всичко ми е минало през ръцете, ако не е всеки ден, то през 2-3 дни. Организирам служебните погребения на изостаналите трупове. Стотици човешки съдби, събирани от години в папки. Имена на хора, оставени забравени дори от времето. Анонимни, непотърсени и чужди. Хора станали част от тъжна статистика. Зад всеки номер в папките в канцеларията стои име на някой, озовал се тук долу в трупохранилището на Александровска болница. Над 100 имена. Повечето от тях не потърсени от близки или просто забравени от институции. За покой трудно може да се говори. Казват, че всеки го заслужава, щом го достигне смъртта. Покой тук зад тези железни врати обаче няма. Предишни години бройката е стигала до 186 труп. Но успяхме с една реорганизация и нов подход в взаимоотношенията с институциите да намалим тази бройка почти на половина. Казвате обаче, когато успеем, не би ли трябвало на един починал човек да му се полага това да успеем да се случва и то бързо? Да, би трябвало да става бързо. Времето тук обаче е разтегливо понятие, признават съдебните медици. Един получава покоя си бързо, за дни. Други стоят в камерите с години. Но това не зависи от човека, по неволя попаднал зад тези стени. Няма значение нито колко е бил богат, нито дали някога е бил обичан. Ние не делим хората на бедни, богати, по пол, раса. Това е абсолютно недопустимо и никога не сме го правили. Съдбите на всички хора, стоящи зад анонимните номера тук, са напълно различни. И все пак по едно си приличат. Всички те чакат последният подпис, след който ще потеглят към вечния си покой. Едните са тук, защото са свързани с различни престъпления и понякога минават години, докато получат разрешение за изнасянето им. Други пък имат близки, които отказват да платят за погребение. А без подпис от тях до получаване на документи за социално погребение, чакането продължава. Сред непотърсените има и такива, които са напълно анонимни. Хора попаднали в моргата без документи и без никой, който да ги издирва. Тогава погребението отново се отлага. Много е трудно обаче поради липсата на единен регистър да се направи бърза идентификация на тези лица, която да позволи те да бъдат погребани. Различни хора са. Както вече ви казах, не е задължително да бъдат всички жертви на престъпления. Има и скоропостижно починали хора, т.е. при една болестна, установена от нас причина за смърт. Всичко вече опира до това дали имат близки, които да желаят да ги погребат. Телата се съхраняват по етичен, както го наричат тук, начин. Не едно върху друго, както е било преди години. Благодарение на дълго чаканият ремонт на моргата, който най-накрая е започнал. Камерите са нови и два пъти повече на брой. Новостите позволяват за всеки отделен починал да има място, без да е просто захвърлен до ъгъла. По-добрите условия в трупохранилището и бързата реакция от страна на екипа на болницата са промените, които могат да се споделят през последните години. Колкото до тежката бюрокрация, тя все още продължава.
Иначе и сега в тишината на камерите 100 тела продължават да чакат да бъдат отведени за погребение. Нещо, което може да бъде извършено буквално за дни до месец най-много, се прави с години. 5-6, а понякога и повече. Тъй като институциите по никакъв начин не демонстрират интерес в тази посока, защото размяната на книжа, издирването на близки, размяната на хиляди писма, които се случват на хартия, с обратните им разписки, с пощата, с призовкарите, понякога наистина може да отнеме нещо, което можете да свършите електронно за час, на хартия можете да го правите близо 2 месеца. Електронен регистър обаче няма. И все пак тук в Александровска болница всячески опитват да забързат процеса, за да се стигне до исканото социално погребение за всеки непотърсен. За него заплаща общината. В повечето градове реагират веднага, щом получат разрешение по документи. В Столична община, например, имат предвиден бюджет, в резултат на което задействат процеса веднага. Но само при положение, че получат прокурорско разрешение някоя от чакащите тела да бъде погребано. Максимално сме скъсили тази процедура, за да може бързо да бъде извършено съответното погребение. В рамките на 2 дни обработваме документите и изпращаме документите в Общинско предприятие Гробищни паркове за задвижване на процедурата по извозване на трупа. Само през изминалата година в столицата са извършени 176 социални погребения. Общината е заплатила за тях над 27 000 лева. Всеки нов случай означава още 154 лева разход, който обаче общинарите са готови да заплатят. Пари за погребения може и да има, но в съдебната медицина допълнителни средства трудно се наливат. От здравната каса изобщо не влизат. Щом човек почине, вече няма право на клинични пътеки. Така и здравно осигурени и здравно неосигурени стават еднакви, а отделенията по съдебна медицина все повече влизат в преразход. Меко казано, условията са не такива, каквито трябва да бъдат в лечебно заведение. За съжаление, отговорността за това е на управляващите лечебното заведение. Условията на работа са последното, за което мисли Валентина Асенова, когато отиде на работа. Въпреки че от болницата са и осигурили максимален комфорт, друго я вълнува повече. Приело е решаването на случаите на непотърсените за кауза. Забавенето на работата заради бюрократични спънки не я демотивира, а дори напротив. Нета именно за това – да помогне всяко останало в моргата тяло по-бързо да бъде отведено за погребение. Откакто са и поверили папките с документи, броят им е намалял наполовина. Под 100 обаче и с нейна помощ не падат. Много рядко се случва за един месец. Някой път са по 4-5 месеца, има и години, когато се забавят служебните погребения. Процедурата е бавна, много тромава, защото всъщност има много институции, които се занимават с тези неща. И за да помогне реално, Валентина непрекъснато обикаля. Прокуратура, болници, гробищен парк и още и още. Както се казва на жаргон, в клиниката по съдебна медицина движи документите на мъртвите. Казва, че няма как да се откаже, защото ако не задейства тромовата машина на бюрокрацията, няма кой да го направи. Благодарение на нея, десетки починали вече са намерили покой. Във Враца, също като в София, лампите в моргата не угасват. Тук непотърсени поне в момента няма. Но историята с забравените тела и на тях не е чужда. Няма текучеството на Александровска болница, но пък и лекарите не са толкова. Тук си имат други проблеми. Представяме ви доктор Найденов. Ако можем да го опишем накратко, води се изчезваш вид. Той е един от двамата съдебни лекари за цяла Враца и съседните села. Въпреки този малко известен на обикновените хора факт, тук дори се чувстват късметлии. Двама са за целия град, но се шегуват, че в Монтана и това е много. Посочвайки за пример 75-годишната си колежка от съседният град, която е единственият съдебен лекар там. Това, че сме двама, помага изключително много. Най-вече, че е крайно тежко, ако е сам човек 365 дена в годината да бъде дежурен. Аз съм бил 4 години сам. Общо взето няма прибиране вкъщи. Тук са двамата, успяват да се покриват, помагат си, а дори са създали нещо красиво в иначе най-отбягваното отделение. Имат си общо хоби. Малко хора от екипа на болницата знаят, че заедно с секретарката се грижат за всички цветя на етажа. Когато единия помоли за почивка,
Какво се случва на другия? Гледаме това да не е много често. Специализанти имате ли? Нямаме. Миналата пролет една жена прояви интерес, но след това не знам къде отиде. Видът на моргата във Враца едва ли е мечтано работно място. Двамата съдебни медици не са учудени, че специализантката е избягала от тук. Лекарите обаче казват, че се свиква, макар и да не е работа за всеки. Свикнал съм, ходя на работа и не ми е неприятно. Но гледката в подземието на болницата не понася на всички. Оказва се и не само това. Ако си съдебен лекар, високата заплата и добрите условия на работа често остават само мечта, поясняват още във Враца. Тук нямат проблема на колегите си от София с натрупването на забравените тела. Тук обаче самите медици се чувстват забравени. За 29 години, откакто работи тук, доктор Найденов не е получил нито един нов инструмент. Компютърът, на който работи, сам си е донесъл вкъщи. За 29 години и няколко месеца, като казвам, нищо значи стол, бюро, каквото се сетите. Нищо. От края на миналата година Здравното министерство отпусна средства за отделенията по съдебна медицина в страната. Пари са получили и в София, и във Враца. Именно с част от тях, както и с помощи от болницата. В Александровска болница, например, вече започнаха ремонт. Имат и нови камери, които ще позволят при масово бедствие да реагират веднага. Тук беше като филм на ужасите. Това всъщност е входа на трупохранилището. Тук все още тъкат ремонтни дейности. Съдебна медицина във Враца обаче още чакат. Към момента пари и за тях има, но няма кой да извърши толкова специфичен ремонт. Лекарите пък не бързат. Доволни са поне, че наскоро са получили нови инструменти, микроскоп и облицоване на старите камери. Тук работят добре и с местните полицейски структури. Обясняват, че получават парите, които чакат от МВР като хонорари за извършените медицински експертизи. В Александровска обаче заявиха, все още имат неизплатени хонорари за стотици хиляди лева. Сума, която от министерството обясниха, че плащат регулярно, доколкото стига бюджета. Лекарите обаче са в готовност да спрат да работят, ако проблемът най-накрая не бъде решен. Изплащането на хонорарите ще доведе до спокойствие на лекарите, които изготвят тези експертизи. Ще им даде усещането за сигурност и усещането за точни отношения. Ако във Враца нямат желащи да поемат щафетата, в София няколко смели млади лекари са готови на това. Доктор Оджаков е завършил специализация само преди година. Знае всички недостатъци на работата, знае колко непопулярна се води специалността. Въпреки всичко, сам е решил да я запише. Доброволно е избрал да стане съдебен медик. Има ли случаи така, които отнасяте вкъщи? О, да. Кога е най-тежко? Не знам дори кога е леко, за да ви кажа кога е тежко. На мен лично работата с деца ми е най-тежка. Интелектуалното изтощение с времето е много, много осезаемо. Заради вида на работното място, тежките условия на труд и липсата на свободно време, каузата и решението на младия доктор Оджаков да работи именно в съдебна медицина го прави единица сред колегите му в университета. По данни на Здравното министерство, в момента за цялата страна има само 7 специализанти. Мисля се, че държавата е длъжник по отношение на тази специалност и тази специализация. Реалността обаче е друга. В страната има цели области, в които няма специалисти по съдебна медицина, което налага принужда да бъдат командировани от други области. В 12 областни структури има само по един съдебен лекар. Незаетите щатни бройки са 7. Желаещи за тях няма. Особени хора ли сте вие? Не. Много нормални хора. Никой, като вървим по улиците, няма да ни посочи с пръст и да каже, а, това е съдебен лекар. Срещата със смъртта е различна. Освен
Освен, че работят в отделения, неремонтирани буквално от тяхното създаване преди десетилетия, лекарите от тази толкова важна структура и изнемогват. Средната възраст на съдебните медици отдавна е предпенсионна. Само 7 студенти по медицина са заявили желание да специализират съдебна медицина. Дали след това ще продължат да работят по специалността, не се знае. Какво ще стане, когато цели области на страната останат без нито един съдебен лекар, е трудно да се каже, но все по-вероятна перспектива. Защо не са взети мерки? Защо са принудени да работят в морги, като излезли от стар филм на ужасите? Оставяме тези въпроси отворени.